Вие сте с Hotspot, как се казвате, момчета? Емо. Константин. Емо, ти бизнесмен ли си? Не. Тая риза вратовръзка? Не. А какъв искаш да станеш като пораснеш? Футболист. Футболист. Добре, той е почти същ футболист, бизнесмен. Риташ ли сега? Да. Кой отбор? В никой все още. Се любителски. Да. Добре, коя песен избрахте, момчета? 100 кила, аз съм 6. Аз съм 6, кога ще поздравиш ти, аз съм 6? И всичките приятели, семейството и всички от Презей първо. Добре, ти? И всичките приятели, Стефани и Емилчо. Как кажи сега, коя е Стефани? Ами, моята най-добра... Гаджета му. Моята най-добра приятелка. Моята най-добра приятелка. Поздравяваш, аз съм 6 на килата. Да. Добре, какво ще пожелаеш? Ами, много щастие, здраве, късмет и да завърши 7-ми клас с много щастие.